С подписването на всеобхватен двустранен документ завърши историческата първа среща на върха между американския президент Доналд Тръмп и севернокорейския лидер Ким Чен Ун в Сингапур. Съвместната декларация съдържа 4 ключови точки. Съединените щати и Корейската народна демократична република се ангажират да установят нови отношения помежду си в съответствие с желанието на народите на двете страни за мир и просперитет. Двете държави ще обединят усилията си за изграждане на постоянен и стабилен мирен режим на Корейския полуостров. Потвърждавайки декларацията от Пан Мин Джон от 27 април 2018 година, Корейската народна демократична република се задължава да работи за пълна денуклеаризация на Корейския полуостров. Двете държави освен това се задължават и да върнат останките на загиналите в Корейската война войници, включително незабавното репатриране на онези, които са вече идентифицирани. Срещу денуклеаризацията на Корейския полуостров, Северна Корея ще получи гаранции за сигурността си от Съединените щати. Подписахме всеобхватен документ. Стартирахме този процес много бързо. Много добра воля влезе в документа. Имахме наистина фантастична среща. Постигнат бе голям напредък, дори по-добра, отколкото очаквахме предварително. Ще поканя Ким Чен Ун на среща в Белия дом. На свой ред, лидерът на Северна Корея каза, че светът ще стане свидетел на големи промени след срещата на върха в Сингапур. Светът ще види велики промени. Решихме да загърбим миналото и да вървим напред. Това е прелюдия към мир. Искам да благодаря на президента на Съединените щати за проведената среща и възможността за диалог. Тръмп обяви, че ще сложи край на съвместните военни учения с Южна Корея, смятани от северната и съседка за провокация. Той добави, че севернокорейският лидер Ким Чен Ун е поел непоколебим ангажимент за пълно премахване на ядрените оръжия от Корейския полуостров, но санкциите срещу Пхеньян ще останат в сила за сега. Тръмп заяви на пресконференция след историческата си среща с Ким в Сингапур, че двамата са готови да напишат нова глава в отношенията между Съединените щати и Северна Корея. По думите му, Ким е казал, че много скоро ще бъде унищожен севернокорейски полигон за ракетни изпитания. Тръмп и Ким имаха първо среща на 4 очи, след което и двустранни разговори с делегациите си в хотел Капела на остров Сентоса. След тези разговори двамата изразиха удовлетворение и желание да задълбочат диалога. Накрая Тръмп обобщи, че с Ким предстои да се срещат още много пъти.